Здравейте! Днес споделям с вас начините, по които можем да гласуваме вкъщи или да избираме от многото предложения на различните членове на нашето семейство, кое решение да вземем и да предприемем през уикенда, следващата седмица и така нататък. Въпросът идва при мен в 2 дни, от 2 различни места, по 2 различни казуса. И тук смятам в това видео да ви давам така основните насоки, които да следвате, които аз самата се старая да следвам, които ни дава Positive Discipline като метод. Ако има нужда да надградим и да дам конкретен пример, с удоволствие ще го направя в следващото видео. И така, как да изберем кой ще изхвърли боклука? Къде да отидем през уикенда? Какво да хапваме през следващата седмица? Или кой ще разхожда кучето? Това са така едни неща, които ни се случват в ежедневието, вкъщи, без значение дали имаме или нямаме деца, но когато децата достигнат до една определена възраст, те започват вече да имат мнение, да искат да го споделят, да го изразят. И тук идва въпроса как да го направим така, че да има баланс, че те да се чувстват чути, да се чувстват важни, като важна част от нашето семейство, и в същото време да не прехвърляме върху тях, да не оставяме върху тях една отговорност за вземане на решения, които не са тяхна отговорност. И така, въпроси към партньора или към децата или касащи цялото ни семейство биха могли да бъдат разгледани по следния начин. Избираме темата, една тема. Дали ще е за седмичното меню или ще е къде да отидем през ваканцията. Дали кой ще води детето на плуване този месец. Сядаме с съответната страна, която е заинтересована от този въпрос. Вземаме лист и химикал. Тук ви давам така подхода, който аз имам. Имаме си отделна тетрадка, семейна, в която отбелязваме тези неща. Но да, за това също мога да разкажа отделно повече. Трябва ни лист и химикал. Записваме си въпроса, който имаме и питаме ти какви предложения имаш по този въпрос. Да кажем, че въпросът е кой ще изхвърля боклука следващия 1 месец. И детето, да речем, казва, нека да имаме пример. Седнали сме аз, сина ми и съпругът ми и въпросът е кой ще изхвърля боклука и детето веднага казва, примерно, тати. Защото до момента това се е вършило от тати. Партньор казва ти към мен, а пък аз казвам детето вече е достатъчно голямо, може то да го прави. И така имаме 3 предложения, които са в абсолютна контрадикция едно с друго, но не ни пречи да ги запишем. И всъщност това е основополагащото на този метод. Записват се всички предложения без да се коментират. Първа стъпка, записваме предложенията, без да ги коментираме. Сина ми казва, тати, записваме. Може да е с името на човек. Съпругът ми казва, че аз ще го направя, записваме името на човека. Аз казвам детето, записваме името на човека. И питаме, имате ли други предложения? Защото най-вероятно човек може да има, примерно детето може да кажем или мама, или тати. Записват се всички предложения, след което се коментират. И колкото и прост да изглежда този пример, който аз дадох сега, той може да бъде разгърнат по следната форма. И аз да кажа, следва изказването на мнение, изчитат се всички предложения, аз да кажа да, аз нямам проблем с това някой от вас двамата да изхвърля боклука. Нямам проблем и аз да го правя, обаче в сряда и в четвъртък няма да мога. Защото имам нещо, трябва да изляза прекалено рано или съм с много красива рокля, тогава ще имам среща, не знам. Казваме, че в сряда и в четвъртък аз няма да мога да го направя, защото графика ми е различен, да речем. Това се записва. Това мъжът ми ще каже, сега на мен не ми пречи да го изхвърлям в сряда и в четвъртък, обаче няма да мога в понеделник и вторник. И детето да каже, сега аз мога в понеделник и сряда, да речем. Всичко това отново се записва
И какво правим? Моите любими таблици. Таблица за седмицата, с всеки ден от седмицата и символчето, буквичката на всеки един, който ще поема отговорността да изхвърля боклука през дадения ден. Така, това се прави за една седмица. Тестваме темата с изхвърлянето на боклука, тук е подходяща, с хождането на кучето, с возенето на децата за допълнителните дейности и така нататък. Нали, това са неща, които ще ни се случват регулярно през следващата една година. Особено тогава, когато имаме деца, учебна година. Така че тестваме го за една седмица. И след една седмица сядаме отново. Една седмица, 10 дни, сега тук, нали, да има просто, важното е да има някакъв период от време, с който всички да са наясно, че това е период от време, в който ние да се наблюдаваме и да видим какво би ни възпрепятствало да изпълним нашата част от уговорката, за да можем да се наместим. Защото е доста неприятно, когато кажем това се прави така и така го правим, защото така сме решили преди 5 години и не се съобразяваме с това, че нещата се променят. Ние се променяме, обстоятелствата, средата, въобще и общо всички страдат. Така че в зависимост от това каква е темата, си слагаме времева рамка, в която ще пробваме. Може да е месец, може да е половин година, зависи отново от това какво ще пробваме. За боклука мисля, че една седмица си абсолютно достатъчно. Пак зависи от семейството и от динамиката. Сядаме и отново коментираме. Така, как беше за теб, за теб, за теб? Всеки споделя и всеки бива изслушан, без да влизаме в коментари. Ама то ти в сряда не го изхвърлиш, защото се успа. Или ама ти, защото беше ваканция и за това стана по-късно. Изслушваме всеки. Всеки има правото да каже как е било за него. Това за децата е изключително важно, защото нуждата им от значимост по този начин е посрещната. Те сядат на една маса заедно с възрастните и биват изслушани до край. Това също ми е тема. Правя тук една скоба, че напоследък наблюдавам това нещо. Децата не слушат, децата не чуват, децата не слушат. А ние как им показваме слушане? Ние изслушваме ли ги до край или то казва нещо, ние веднага бързаме да дадем обяснение, отговор, довод, критика, защо нещата няма да станат или не става така, както си ги мисли детето. Така че, затварям скобата, изслушваме, без да коментираме, без да критикуваме всеки един и след това вече можем да споделим кое как работи за всеки един от нас. Това можем да го направим. Ето, днес е почивен ден, имаме си задачи, които ще свършим. Аз в момента работя. Децата вкъщи си имат други задачи. По-късно имаме нещо, което отново като задача трябва да свършим заедно, но ще имаме и свободно време, което всеки си има неща, които иска сам да направи, да си чете книга, да гледа филм, да излезе с приятел. Моите деца са малки, затова все още, но така. Предполагам, че хората с по-големи деца имат и този въпрос в списъка. Аз искам да изляза с приятелите си, вие се ми карате да ходим някъде по почивки заедно. Отново може да се направи предварително един такъв списък, знаейки, че ни предстоят 3 почивни дни или 5 почивни дни, или един по-дълъг уикенд, да седнем и това нещо да бъде обсъдено, кой какво иска да прави и кой какво предложение ще даде за да прекараме качествено време заедно, за съвместна дейност. Един ще каже да изгледаме един филм заедно, друг ще каже да направим една бордова игра, трети ще каже да отидем да се разходим в планината, четвърти ще каже може ли да не прекараме време заедно. Възможно е, всичко това се записва. И след това всеки изчитат се предложенията, всеки има правото да каже кое за него е най-така желано за изпълнение. И последно, мога тук да споделя един метод, който аз много харесвам.
с който съм така се запознала и сме практикували в обучението по ненасилствена комуникация, които аз съм посещавала в България с сертифициран учител. Това е важно. Трябваше да искахме да изберем ресторант, в който да отидем за завършване. Имахме така един дълъг курс от 10 на дни, съответно груповата динамика и спойката между нас е станала силна. Искаме да отпразнуваме прекараното време заедно и решихме, че ще отидем на обща вечеря последния ден. Първо всеки каза какви са му съображенията. Едни казаха аз държа в заведението, в което ще се храним, да не се пуши вътре. Или да не се пуши. Друг каза, предпочитам заведение, в което музиката е съобразена така, че да можем да се чуваме и да се виждаме. Други, това са споделени мнения. Един като каже, друг може да каже, да, и за мен това е важно. Друг ще каже, за мен е важно да сме на една голяма маса заедно, не да сме разхвърлени на много малки масички. Записват се всички тези неща и започваме да предлагаме ресторанти. Това може да е на следващия ден. Всеки си е направил проучване за подходящи заведения. Предлагаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И някой каза, това 6-то не е окей, защото не отговаря на изискването за музика, да речем. По този начин остава да речем 3 или 5 предложения. И това, което правим, е гласуваме, но не положително. Кой иска да отидем там, дигам ръка. Кой иска да отидем там, дигам ръка. И където има най-много гласове, там ще отидем. Правим го по друг начин. Имаме 3 нива на гласуване за всеки един човек. Всеки има право да гласува за всяко едно от предложенията. Като когато питам, да речем групата, за първия ресторант, не питам кой иска да отидем, а какво ниво на съпротивление имате за първото място. Гласуваме наобратно, на ниво съпротивление. Където, когато ръцете ми са долу, нивото ми на съпротивление е 0. Най-много, т.е. искам да отида там. Аз може да гласувам по този начин и за 5 заведения. Когато имам горе-долу някакво ниско съпротивление, вдигам една ръка. Това е една негативна точка за това място. Когато имам много високо съпротивление, вдигаме двете си ръце. Аз категорично не желая да ходя там. По този начин се събират негативните гласове за всяко едно от предложенията за всеки един от ресторантите и отпада това, към което всички имат, към което групата има най-високо съпротивление. Коментираме отново. Тук вече, разбира се, зависи какво се коментира. Ако е избор на ресторант, може да коментираме отново какви са ползите, какви са негативите на първо, второ, трето и отново гласуваме по този начин, докато видим кое е това място, което е с най-ниско съпротивление. Разбира се, още на първото гласуване може да излезне, че ресторант номер 4 има една вдигната ръка. Не 2, една вдигната ръка, избираме него. Давам го като предложение, особено тогава, когато гласуваме за нещо с партньора, или с приятели, или с колегите, или имате по-големи деца вкъщи. Това е така един много щадящ метод, който чува всичко и всички. Всички усещания на хората. И общо взето решението, което се взема, идва като подарък, а не като компромис. Те сега, защото всички гласуваха за еди си кое си, да, значи там ще отидем. По-скоро, понеже гласувахме за тези с не, ще отидем там, където групата има най-ниско съпротивление да отидем. Така. Желая ви успешни и приятни идва ми да кажа правения на избори. Дискусии в къщи и във всяка една сфера от вашия живот. И да се умявате заедно с хората, с които имате да избирате нещо, да го правите в хармония и мир и то да носи радост на всеки участник. И
Като за финал, нещо, което бих искала да си напомня на себе си и да споделя и на вас. Не поемайте отговорност за цялото семейство. Майките понякога сме склонни да го правим. Малкото дете ми се нацупи, защото не иска да ходим на зоопарк, пък ние решихме, че ще ходим на зоопарк и сега как да го направим щастливо и него. По-скоро в един такъв момент да видим как можем да подкрепим детето, особено по-малките, да се справят с фрустрацията, с неприятните преживявания и да дадем вариант следващия път как можем да го направим така, че да бъде още по-прекрасно, т.е. да се стремим към по-прекрасното, но не на всяка цена сега веднага. Всеки един от нас минава през неприятни емоции и децата ни имат нужда да виждат ние как го правим, ние как се справяме с това и имат нужда да го преживеят те самите. Никой не се е научил да ходи само като гледа другия. Аха, мама и тати стъпват така, значи хоп, стават и почва да ходят. Не. Има падане, има ставане, има залитане, има спъване. Това ги учи. Как се пази баланс. Така че нека всеки поеме неговата част от отговорността за дадения избор, който имаме като група, като семейство. И да имаме едно общуване с уважение и граници. Желая ви прекрасни дни и до скоро!